Така... Имаш ли обяснение на Epic Fail в това? Дами и господа, отворихме едни дъвки от 5 и киндера е малко отворен, но Отворен. все Ние пак пак ще ви покажем как ще ви покажем как се отваря киндера. Сега като го приберем. Не го приберем, мое само кутийката да покажа. Това Кутийката. Оригинален Да, киндер да, с забравихме как усмихнато ние сме. дете. Pedo Ние сме Pedo Ninjas. Ninjas. Копираме Apple BG Fan, който прави unboxing видео на абсолютно всичко. Защото сме му големи фенове. Защото моят приятел му е голям фен, аз го мразя, защото си купя iPhone 4. Точно така. Така, ето това е киндера. Те ще Да. издем още един киндер, защото сме алчени. Алче. Ето Нали, аз тук, без надписите на киндер, Продуктите на Kinder продуктите на нямаше. киндер нямаше да бъдат същите. Точно така. Отзад, чисто червено-оранжев такъв. Червено оранже, да. Отвътре. Ето. Потен Отвътре. негър. Потен негър. Може и да не е потен, но все пак е негър, дами и господа. Вижте, има коронки. Като на кралица Много Елизабет. приближаваш, майна, нищо не се вижда. Кралица Елизабет. Защото Изрязал откраднахме съм с ногтите, както забелязах. първия видим телефон, така. Ето, коронки. Отвътре искате ли да го Откраднахме, покажа. така, отвътре. Отвътре е беличък, така. Отвътре е бял, Да. като германец. Германците бели ли са? Няма значение, германците са май. дебели. Изяж го е. А, Ном. Така. вкусна потен негър. Да. Откъде се опитвал потен негър, никой не знае. Минаваме нататък. Дъвки. Дъвка лайно, дъвка лимон, дъвка портокал. Дъвка круша! Забележете крушата на какво Чай, прилича. дай малко по-назад, бе. Вижте, Е, ето това е тази крушата. круша, на какво ви прилича, не знам, дами и господа. Audience, Лимон. лайно, ягодка, която е малко мутирала ягодка. И Ягодка. още едно лайно. Стрива една в един пакет. Барабонки. Аз бих предпочел да опитам крушата. Опитай я. Не, ти ще опиташ, защото Ето аз така се отваря, отваря се! Заповядай. Това е Чакай. круша. Точно така круша. Ето без продукт. О, бах, мамо, как изпука, майна. Да. Без продукти, но сега ще ви кажа. Фрогър. Приятеля ми се чупи зъпа, но да няма интересува. Без надписа Фрогър, продуктите на Фрогър нямаше да бъдат същите. Заближи, не се заближи. Това е дъвката. Добре, майна, това плахти дъвката. Еми, все пак това са 10 дъвки за 20 стотинки, не знам какво искаш. Така, продължаваме нататък с бомбонките, от които също издадахме един за предишния клип, Който се който се прецака провали, малко, да. защото го спрях. Защото го спря. Не, аз се признавам. Морело, Морело. без надписа Морело, продукти на Морело, нямаше да бъдат същите. Точно така, може би щеше да бъдат квадратни или триъгълни. Да, Мгм. сега са кръги. Сега се кръги, да. Ето това е оранжев бомбон. Изважда си това ще при дъвката. Сега да се зъбите си. Ето това е. Нямаш нужда да ми снимаш. Не можах, посетих Да. сега. Това беше дъвка портокал, дъвка лимон, дъвка патладжан и Дъвка, която изплюх. дъвка зелена чушка. Тоест бомбонки са това, ама... Да, изплюх бомбона, защото е гаден, не си купувайте. Ако си купите, няма да има сим карта, но все пак. Също така са много скъпи. Да, Моите не 20 стигнат стотинки. ресурсите. Аз ще похапна, защото съм гладен. Хапнеш. Какво ще хапваш? Абе, ядах само хот-дог от пенка. О, и любимото ми нещо. Холидейка! 2 броя. Едната е лилава, другата е червена. Не можем да разберем коя е оригинала. Няма значение. Холидейка. Холидейка, да. Нека аз да подържа. Изтървах аз. Бъли го. Сега, гледай пак само да ни го спреш така. Бъли го. Ето, холидейка. Тук пише Азра. Азра, фирмата е Азра. Тук пише нещо на... Има баркод. На... На литовски и на арабски. На арабски, да, точно така. Аз с арабски не разчитам. Само литовски разбираме. Няма значение. Отвори холидейката за Чакай Бога. един срок на годност. Ники Кънчев под найем. Чакай, правим клип, минават хората. Крок. Къде е паузата? Така, едни хора пристигнаха за това, няма викаме чак Ти толкова говори много. тихичко. Не, няма да говорим тихичко. Така, холидейката има срок на годност до 21.12.2009 година. Така. До 2009 година ние Ето, сега, тук има едни... ние снимаме от миналото, Триъгълничета отгоре. Така. за да се отваря по-лесно. Ето. Дръпни. Моят приятел е силен като нинджа.
И отвътре излиза една бисквитка. Божичко, тя. Тя е прекрасна, като виждате, сега ще я цепне малко така да видите какво има. Бисквитка Орео, сега той ще я чупи, защото са кат. Естествено, че я чупи. Като виждате един бял крем, не знам точно какво е. Няма желание да опитам. Не знам бял крем. какво се представяте под бял крем, Чакайте. не мога да се седа. Ходи да екте 15 стинки. Купихме от най-ефтините неща, Тук има защото малко сме мухъл ефтини отстрани. едитори. Малко мухъл. Има малко мухъл. Две не девета, пречи. ако искаш така. Да. Все пак, става. другата холидейка няма да отваряме, тя Друг ход дека оригинал и тъй като ние сме вече супер звезди, тя не направиха в лилаво. се продава вместо за 20 за 70 стинки. 70 стинки. Да. Има и много такова. Да. Нека да Дай сега да. продължим. Трябва ли го? Не можах. Добре. Това са Ето, морени това са морени. по-промоционални. Между да, Да си вземем 50. всъщност тези са такова, спечелени. Аз, защото съм леко калитар, спечелих 30 вафички така. И донесохме две, защото не можем да носим 30. Точно така. Нека да отворим една. Всъщност не са спечелени, май. Те вътре нямат код, само така. Няма значение. Защото са спечелени. Отваря се с така. лентичката, отваря се като сандвич, като тостер от Хари. И Ние забележете. са мен въобще не обръщат внимание. Да, хората до нас се мляскат. Код няма, защото това са спечелени Няма, вафли. защото аз съм го откъснал. Защото го спечелих тази деца. Код. Код няма. Търсим код. Код няма. Ето тук е. Call of Duty 4. Чакай. Код 4. Код. Няма код. Код Call of Duty 4. Ще си толкова заребим по Call of Duty 4. Май, ето вафлата. Нека вафата. Прича на... Няма да казвам на какво вие ще сте достатъчно остроумни. Така леко с такава неравна повърхност, да може да не се хлъзга в Да, устата. ето сега. Не се хлъзга в устата. За голяма кръста да се направи. Седни. Къде е да седна върху киндера? Е там. Ето вътре имат 4 пласта, като на Елито Бретона. Коя е тази? Елена от нашия клас, ще ти я покажа именно снимка. Добре. В рамка на сърце ми е, така и така. Не гледай това, човек. Давай. Вземи аж вафла. Ще остия някъде. Е там до уния букуци. Какво остана? Другата вафа също е така използвана от супер звезди, но ние много шибано на зяпа, сега ще му трасне един така това. Агресията не е хубаво нещо. Сядам вече. Холдеката. Отири си. Няма да си е вече от 2008. И 9. Така. 9 точно така. Лимон скитос. Напред, назад, наляво. Станаха само И на скитоси, финети, сикс, които са само 20 стотинки, а вътре са феноменалните Скитоса няма да 6 го отворим, 6 броя, що няма да отворим скитоса. защото Оник да го духа. Оник да го духне. Добре. Ама аз съм офен да ме... Знам, че съм офен, ама Оник не е готин. Както и да е. Ето, скитос. 38 грама. Как са ги измерили, не знам, може би с опаковката. Опаковката. Да. Тя опаковката Няма е да го отварям, защото ще го разкъсам. Опаковката е дървена И така. трябва да покажеш как се отваря. Аз не знам как се отваря, но ще покажа как се отваря. Ето така. Омага, скъсах го като нинджа. Като Сега, нинджа. ето отвътре. Като педо нинджа. Ще извадя отвътре един кисел скител, защото зелените са кисели. Ето, кисел лимон. Дами и господа. Не се Жълто. знае дали е точно лимон. Жълтото е лимон. Чакай, точно така е лимон. Да, сигурно са лимон. Да. Не, ние снимаме на открито, защото сме в екстремни условия. Екстремни условия, минус 20 градуса, сигурно тук. Не 20, минус. Стик, Минус финети. 5. Да. Много ми финети. стреса ръката, майна, чакай. Без продукти Айде, на давай. финети света нямаше да е същият. Точно така, може би сега щеше да седим у нас. 25 грама 0,9 ОЗ. Оу, ОЗ така. е някаква марка за тегло. Ос. Коя бе? ОЗ, да. Оник може би е 5000 ОЗ. Но това Тук са пише, подробности. да, има инструкции вътре, но те естествено са на испански, защото не знаем къде са. Да, Защото инструкциите са на инструкциите не са... Аз знам дума на испански, която е... Такива. Тодос вивос. Тодос вивос. Тодос Не знаем вивос. какво означава. Но няма значение, нали на Сега испански. ще я отворим. Аз знам, че уно е едно. Уно, дос, Трес. Трес. О, вътре има пури. Боже, те са 4, Пластмасова не 6. кутийка. Мислихме, че са 6, но те са 4. Пластмасова прозрачна кутийка. Без нея, може би пуричките ще се щупат. И да са същите. Нямаше да се същи, да, защото нямаше да изпиташ удоволствието, като не гълташ цялата пура наведнъж.
Да, Deep Throat, казва. Deep Точно Throat. така. Ето е плътна. Ще направим субтитри на Отива ли английски там и му? за... Отива му. Това така. Дръж. О, тайкундисти сме ние. Вътре е с... Вътре е почти куха. Почти... Сега като наплюнчеш, стане Стига. готово. Ако искаш да превършваме с unboxing видеото, защото на Оник вече ще му се е пръснал стомаха. Стана 10 минути. 10 минути. YouTube ги поддържа. Точно така. Дами и господа, може да ви кажем чао и да си издем нещата. Да си издем нещата. Точно така. Чао. Педо Ninjas.